Което гледате в момента, сега при мен е госпожа Александра Корчева. Добър ден, добър вечер вече, добре дошли. Добър вечер. Радвам се да ви видя. Представител на политическа партия Продължаваме промяната. Депутат 47-я парламент на Република България, избрана от 25-ти многомандатен избирателен район тук в София. Госпожо Корчева, лошо е, че ще започнем с една тъжна новина за една невероятна жена, която вие познавахте много добре. Нери Терзиева. Бих искала да изкажа моите най-дълбоки съболезнования към близките на Нери Терзиева. Живота ме срещна с нея случайно, професионално, но моите впечатления от тази жена наистина бяха страхотни и мисля, че е голяма загуба за цялото наше общество. Това, че тя не е сред нас. Такива хора рядко се раждат. Съгласна. Нека да замълчим за малко, още веднъж да видим тези прекрасни снимки и след това ще продължим. И така, животът е такъв. Идваме, отиваме си и нищо не можем да вземем след себе си, а непрекъснато водим безмислени спорове и си създаваме проблеми един на друг. Надявам се, че вие, младите в българския парламент, ще премахнете тази порочна практика. Затова се бореше и Нери Терзиева, светла и памет. Сега да започнем с болната тема. Темата, която коментираме от доста време. Става въпрос за бежанците. Бежанците от Украйна, които и днес в деня на загиналите за борбата за справедливост и за бъдещето на България, са отново тема и в българския парламент. Вицепремиерката днес се извини за думите, които беше поднесла в едно видеообращение. На първо място, добре казвате, че днес е наистина много важен ден за България. 2 юни е един от дните, в които, отдавайки почет към подвига на хората, на загиналите за свободата на България, ние наистина трябва да се замислим каква България искам да оставяме ние утре. Защото не само това, което се случва днес, е важно, нашите действия оставят и занапред следа и наистина подвига на Ботев и на неговата чета следва да ни кара да се замислим точно за това, какво ще оставим ние. По отношение на бежанската криза и на хората, потърсили временна закрила в България, бягащи от ужасната война в Украйна, смея да твърдя, че българското правителство реагира по един изключително добре организиран начин, че успяхме да създадем система за приемане на много голям брой хора и за предоставянето на много голям брой услуги от настаняване през транспорт, осигуряване на достъп до здравеопазване, до пазара на труда и така нататък за много кратко време. И е важно да подчертаем, че ние започнахме работа по изграждане на една система за приемане на толкова много хора, бягащи от война, в условията на сериозни институционални дефицити. И въпреки тях успяхме за много кратко време всъщност да изградим една система, в която наистина България е една от страните за пример. Така е, но ето, правим ли обаче достатъчно за българите в Украйна? Ние вече знаем какво правим за украинците, на които сме дали подслон. Но като че ли напоследък не се говори нищо по този въпрос? Политиката на България към българските граждани извън пределите на нашата страна и към хората, които имат български произход, отново извън границите на нашата страна, винаги е била последователна от гледна точка на това ние да припознаваме интересите на тези хора и да ги подпомагаме. От тази гледна точка, нещо, което
по-настоящем, доколкото знам, също се работи, е да се възстанови дипломатическото представителство на България в Украйна, така че да може всъщност нашите дипломатически и консулски служби отново да заработят. Това много е важно. Да, наистина важно, и вярвам, че колегите от Външно министерство правят всичко по силите си. Усети се лек така трус по въпроса с Северна Македония, Република Северна Македония. Вие много добре знаете какво каза външната министърка, че политическа партия Продължаваме промяната и по-точно кабинетът на господин Петков създават някакви проблеми и някакви пречки пред решаването на този проблем. Истината е, и предполагам, тя се вижда достатъчно ясно, че нашият екип от Продължаваме промяната и нашите коалиционни партньори търсим един максимално широк формат на координация по този наистина важен проблем. Това нещо може да се види и от желанието за комуникация с различните институции, от поканата на премиера Кирил Петков към президента Румен Радев за свикване на следващ консултативен съвет за национална сигурност. Но като че ли това няма да стане? Това нещо е вече в правомощията на президента на републиката. Разбира се, но ние от наша страна сме дали ясен сигнал, че искаме да бъде въобще въпросът за Северна Македония да бъде, както винаги е бил, решаван на база широк национален консенсус, което се потвърждава и от нашата категорична заявка, че всякакво решение, каквото би могло да има за Македония, ще мине през Народното събрание. Така е, че парламента ще има решаващата роля за всичко това. Какво ще правим обаче с еврото? Защо така се форсираха бързо нещата за приемането на еврото? Нашата съседка Румъния си даде срок 2029 година. Много анализатори и специалисти видяха някакви така задни помисли в цялата работа. За съжаление, не съм специалист по макроекономика и не съм така член на Комисията по бюджет и финанси, за да мога да ви дам най-добрите финансови детайли. Но истината е, че България е държава, която е част от Европейския съюз, и ние сме поели ангажимент към това да се придвижим към еврото и да станем част от еврозоната в един момент. Така че вярвам, че инициирането на широка дискусия и планомерната работа в това отношение и категоричната ни позиция, заявка и дейност към придвижване на България към еврото е най-разумното нещо да се направи. Важно е да бъдем последователни, наистина. Така е. Благодаря ви за отговора на тези въпроси, но все пак вие сте човек, който се занимава и с социалната политика в българския парламент. Един от основните въпроси, който обсъждахме и вчера в нашето предаване, е вдигането на максималния осигурителен доход. Как ще стане, на какви етапи? Имате ли вече конкретно решение или все още всичко се обсъжда? Разговорите по отношение на създаването на съответните механизми, както за минималната работна заплата, така и за максималния осигурителен доход. Знаете, че по отношение на минималната работна заплата имаме и европейски норми, които се очаква да бъдат в един момент приети и разгледани отдавна. Това, което ние сме заявили и което работим и продължаваме да поддържаме като теза, е, че е необходимо да се въведат за тези за максималния осигурителен доход и за минималната работна заплата някакви автоматични механизми. Тоест трябва да има някаква схема и някакъв автоматичен механизъм, който да изчислява по най-ефективният начин както минималната работна заплата, така и максималния осигурителен доход, които от една страна ще създадат предвидимост за гражданите, от друга страна ще създадат предвидимост и за бизнеса, което е изключително важно, смятам. Това е записано и в коалиционното ви споразумение. От 1 юли ще се вдигне ли? Осигурителният доход. Това нещо сега предстои, както знаете, да направим актуализация на бюджета, така че очакваме да видим развитията по отношение на новите показатели, които ще се покажат. Днес имахте обсъждане по този въпрос в парламента. Точно какво решихте?
Не успяхме да проследим всичко, да. Днешното обсъждане всъщност беше законопроект, който беше входиран от народни представители за изменение на закона за държавния бюджет. Нещо, което колегите от различни политически формации всъщност отбелязаха, че не е добра практика, която да поощряваме и се така подтикнаха всъщност днешния законопроект, който разглеждахме, всъщност да бъде инкорпориран в държавния бюджет, който ще бъде разглеждан след буквално 10-ти дена. Добре, ще продължи ли промяната в България към по-добро? Ние работим за това, и аз и моите колеги, и нашите коалиционни партньори, и вярваме, че и българското общество също работи за това нещо. Така, вие сте, как да се изразя, една партийна иновация в политическия живот. Ще успеете ли обаче, достатъчно стабилно ли е вече дървото, за да устои на бурите, които се задават, виждате, атакувани сте от много страни? Ами то, бури наистина не липсват в нашия политически живот. Голяма част от тях са такива, които идват отвън. Както инфлацията, така и войната, която нямаше как да бъде предвидена, наистина създадоха предпоставки за несигурност в повече от една европейски държави. Дори в световен план, ако искате да го погледнем. Но аз вярвам, че тогава, когато имаме желание да работим заедно и да работим в, колкото и банално да звучи, в полза на страната и към общия просперитет на нашето общество, мисля, че ще можем да намерим. Вие сте млад човек. Какво успяхте и какво не успяхте да свършите за този период, в който управлявате? За тези вече ще станат 6 месеца, малко по-малко от 6 месеца. Всъщност ние успяхме да, като група, успяхме да създадем много неща, които наистина смея да твърдя, че можем да се потопаме по рамото. Като започнем от последните развития на капитан Андреева, ако искате, като продължим по безпрецедентното увеличаване на пенсиите, нещо, което и аз и моите колеги, въпреки че... Все не е много ясно как ще стане обаче. То ще се случи. Отново очакваме сега да видим актуализацията на държавния бюджет. Защото хората чакат конкретни цифри. Абсолютно, това е, разбираме. Да. Нашата задача е всъщност да можем максимално бързо така да придвижим нещата, за да може в срок да се увеличат съответно пенсиите. 60 лева реално да бъдат инкорпорирани в пенсиите, тъй като хората вече са свикнали с тези пари. Това е много важно да се каже, макар те да бяха сложени като някаква екстрена добавка, в продължение на 2 години, получавайки тези средства, хората са свикнали с тях. И също така увеличаването по швейцарското правило, което се предвижда. Това, което всъщност ние дадохме като заявка за силна социална политика и левите мерки с десни политики, което беше част от... Десна политика с леви мерки. Точно, наобратно. Да. Всъщност беше и продължава да бъде много ясно видимо. Ние увеличихме парите и за хора с увреждания и наистина продължаваме в тази сфера да развиваме системата по един начин, в който наистина това, което има нужда, да бъде поправено, да можем вече да започнем. Трябва да се говори обаче с конкретни факти, с конкретни дати и срокове, тъй като има опасност да има и напрежение в коалицията. Ето то се появи вчера с изявленията на госпожа Генчовска, външната ни министърка. И хората са притеснени. Ако това продължи, факти, да не се получи някаква огромна, наистина дебела, червена линия и... Конкретни факти по успеха на настоящото правителство, което е абсолютно задружно усилие на всички, можем да отчетем най-ниската безработица в страната, 4,6%, тя продължава да става по-ниска. Можем да отчетем
огромния ръст. Всъщност имаме наистина ръст в чуждите инвестиции. Можем да отчетеме рекордния ръст в износа. Нали, това са неща, които както икономиката, но така и усилията на България, която вече бива съзиран като един предвидим напредничав партньор, наистина започва да дава усилия и вярвам, че политиките, които сега се приемат, в следващите месеци ще бъдат още по-явни. Добре, тази формация все още, нали, или партия, която се управлява облачно, това дали ще се възприеме от хората без много офиси, без нали, тромави структури? Истината е, че... С две думи онлайн. Да. Истината е, че всъщност партийните формирования, също както всяка друга организация, следва да еволюират. Физическото присъствие и непрекъснатата среща с граждани, с бизнеса, с различни представители на институциите е една огромна част от нашата работа. За тези 6 месеца ние непрекъснато говорим с хора, непрекъснато общуваме с хора и не го правим единствено онлайн. Даже всъщност много голяма част от нашата работа е на терен, е от хората до хората. Но естествено не можем да пренебрегваме и онлайн присъствието, тъй като много голяма част от обществото вече живее не само физически, но и в онлайн пространството. Да, но това не отнема интензитета на партийния живот, който трябва да се води. Онлайн така присъствието. Това е така и ние... С две думи, дали ще се превърнете в пълнокръвна партия по този начин? Продължаваме промяната. Е необходимо да се превърнем в пълнокръвна партия по смисъла на закона, нали, това, което всъщност и ние правим, за да можем да участваме пълноценно в политическия процес на страната, включително в изборите. Но аз вярвам, че съчетаването на физическите срещи и комуникация с всички заинтересовани страни в страната, плюс едно силно онлайн присъствие и координация могат да бъдат един ефективен механизъм, наистина, който би могъл спокойно да бъде приложен в този случай също. Да ви благодаря, защото колегите ме предупреждават, че времето ни е изтекло. Имах още въпроси, но следващия път това беше първата ни среща в ефира на нашето предаване. Ще подготвим и конкретни въпроси специално към вас за следващия път. Благодаря ви много. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте заедно с нас. Очакваме ви отново утре, точно в 16 часа. We'll be right back.